Преди дни стана ясно, че Американската агенция за национална сигурност разработва квантов компютър, с който ще може да се разбива криптиране на данни. По този начин агенцията, която пострада от разкритията на Едуард Сноудън, ще има достъп до преноса на информация в глобалната мрежа. Агенцията има няколко разработки на квантовия модул. Това съобщи The Washington Post, като се позова на документи, получени именно от Сноудън. Проектът е част от по-масштабна програма на NSA. Основната част от него се развива в сътрудничество с лабораторията по физически науки в Колидж Парк. Немалко компании, университети и правителства разработват подобни квантови компютри. Те се базират на теорията, че един обект може да съществува едновременно във всичките си състояния. Така, ако битовете на обикновените компютри са 0 или единица, кюбитовете на квантовите машини са едновременно и 0 и единица. И този принцип на работа може да позволи на компютъра да не извършва изчисления за дадени операции, но да реши уравнението въпреки това. Това е поредният повод да научим нещо ново около шпионския скандал. Поредната капка в Катран в иначе чистия комуникационен небосклон, който все повече започва да изглежда като върха на айсбърга. Затова нека се гмурнем по-дълбоко. Историята започна след като Джулиана Санча, след това и Едуард Сноудън изнесоха строго секретни данни на Националната служба по сигурността на САЩ за това как тя, чрез технологичните компании, събира информация от реално целия дейта поток, което създаде чувство ти Big Brother сред обществеността по отношение на личните данни, имейли, текстови съобщения и телефонни разговори. Как обаче работи тази система? Според Сноудън, така наречената програма Призъм има пряк достъп до сървърите на някои от най-големите тек компании в света, като Yahoo, Google, Facebook и Twitter, като чрез тях може да получава информация директно за всички действия на дадено лице, група или организация. И макар, че компаниите отказаха да са давали пряк достъп до сървърите си, ако погледнем по-детайлно в условията за ползване на техните продукти и услуги, ще видим, че при едни или други обстоятелства те имат право да използват всичко, което им е нужно от личните ни данни или пък да го предоставят на съответните власти. Това е нещо, за което сме предупредени и на базата на това ни се дава безплатно право да се свързваме от различни точки на света, да обменяме кореспонденция с две думи, да имаме всички тези безплатни технологични удобства, които правят 21 век много по-различен от 20 век примерно. На пръв поглед, всеки средностатистически човек изпитва по-скоро неприятно чувство, когато знае, че някой слуша разговора му по телефона или чете имейлите му, не защото се притеснява за живота си, а по-скоро заради сами принцип. Хора, на които плащаме да ни пазят от лошите, харчат луди пари от данъците и заемите ни, за да ни пазят от добрите. На практика днес всеки знае, че може да бъде подслушван, но ако никой не променя плановете, плановете амбициите и начинанията му пряко, тогава някак си се свиква с това. През месец януари 2014 година подслушването и следенето за повечето от нас е един стар принцип с нови инструменти. Но това е днес. Какво всъщност става, когато ни следят? Всеки наш разговор, смс, снимка, имейл или пък движение, пазаруване, всяка стъпка от нашия живот може да бъде записана на различни носители и в различни формати. Всички те обаче накрая се превръщат в едно и също нещо. Един огромен поток от единици и нули, грижливо съхранявани някъде, пазени, преглеждани или разисквани на строго секретно ниво. Нормалният ни въпрос тук би бил. Какъв е проблемът? Ако сме добронамерени, прилични хора, с каквито и да било амбиции и правим всичко по правилата и законите на обществото, никога дори не бихме усетили, че животът ни се обръща в дигитален вариант и някой има достъп до него. Тънкият момент обаче е кой е този някой, какви са неговите амбиции и намерения и какво може да направи, плувайки във въпросния поток от единици и нули. Защото реално, чисто технически, както тези данни могат да бъдат събирани, съхранявани, много лесно те могат да бъдат и променени, и обработвани. Какво би станало, ако в даден момент, след 20 години, в досието ни се появи, че сме били някъде, без никога да сме стъпвали там, респективно, че изобщо не сме били на друго място, където сме прекарали доста време от живота ни. Какво би станало, ако този някой реши, че вместо да сме се родили на дадено място, израснали сме и живели там, изобщо не сме съществували. Кой следи работата му изобщо? Как в крайна сметка можем да го спрем да направи каквото си поиска? Не следейки ни, а направо пишейки живота ни според своите виждания и амбиции. И най-вече кога този някой има интерес да манипулира и обработва данните ни. Въпроси, на които може би ще си отговорим някой ден. Или пък след кратък делит никога няма да са били задавани през януари 2014 година.